чувстваш се интегриран в отбора, медиите ти обръщат внимание, ти си кажеш, вау, това е живота. И ако не си внимателен, този връх може да те заслепи и все едно ти казва, ето стигна върха, това е. Те си излизаха по дискотеки. Майме так. Къде фанеш там спиш? На дивана, по спалните, събуждаш се, прегърнали сте се и се прибирам и отварям вратата и бащата следи срещу мене. Погледа. Няколко пъти казваш, че ти си си представил, че ще играеш в световните големи отбори. Mm-hmm. Не само тук в България, нали? Абсолютно. И според мен това е нещо, което тогава беше много трудно да си го представим, защото знаеш, не се излизаше от България, беше много сложно, нямаше Евросъюз, който да свикнеш, просто мога да отидеш да играеш някъде или да идеш на проби. Тогава беше много трудно да мечтаеш, да идеш в тия отбори от този калибър, до който ти стигна. Обаче виж как в теб мечтата е била правилно насочена. И аз смятам, че и до днес, ако родителът не седне да научи детето си, че то моя мечта е повече, отколкото границата в България, какво е постигнато, ако не го научи, най-вероятно то ще стигне до тавана на държавата. Но това трябва да е... Но при теб как е било заложено това? Как си искал тия отбори? Вкъщи имахме витрина, телевизор и около него имахме витрини, в които имахме чаши, които са стъклени, вази, там някакви такива глупости. Да, и като ходиш се чуеш дзззззз. Вази, които в последствие страдаха, защото ритахме. Да, точно така. Точно така. Да. И аз като имаше една много голяма ваза, е такава беше. Uh-huh. И аз подритвам си топката в нас или нещо, да я знам, нещо правихме. Даже имаше една игра Коски. Ти знаеш кой да? Кой не чух? Коски. Не го знам. Някой от вас знае ли кой е Коски? Не. Баща ми. А то излезна. Не, това играеш с едни топчета. Пак играеш с едни топчета, там целиш едни други топчета. Това ли бяха тия? Да. Това беше дълга и широка и аз го играх и вкъщи. Да. И да, като да. Спечелях и хващах този. Ваза, нещо, тя беше толкова голяма. Купата вата. И правях е така, из нас правях е така, ходех, обикалях и докато вдигам и си визуализирам, че ставам шампион някъде. Няма значение къде, някъде ставам шампион. Да. И после, в последствие, имаше едни дъвки. Дъвките бяха, увиваха се в... В дъвките имаше картички. Картичките бяха на футболисти. Да. И вътре имаше най-известни футболисти там. Ван Бастен, Шиър, Платини по това време. Да. А Алън Шиър ми беше фаворит на мен. Аз тогава лека по лека го откривам. И т.е. почвам да ги следя под някаква форма. Е, тогава Алън Шиър. Да, Алън Шиър. И почвам да ги следя под някаква форма. Даже как ги следях, не мога да се седа точно, защото тогава и телевизията беше много трудно. Ама някакви пиратски истории се правиха там в блока, фащаше някакви канали. И гледаше английски футбол? И си нещо се гледаше, дали на запис имаше нещо такова. И аз лека по лека откривам нови светове. Да, нали, докато съм в Благоевград. И почва вече съзнанието ми да работи на ново ниво. И нали, виждаш и някакъв идол, заедно с другите си български идоли, които имаш. Да. Обаче това все пак е вътре до човека, до ДНК-то му под някаква форма. И като имаш по-голяма амбиция, почваш вече си представяш, ама какво ако излезнаме извън България? Или какво ако може би отидеме на друго ниво? Или може би, ако игра, няма как да игра с Алън Шиър, ама съм си мислил, ако игра с Алън Шиър, двамата, нали, дигаме купата. Мали, да. Е такива истории. И оттам тръгват тези неща, които в последствие лека по лека се моделират и прерастват в една мечта. Да. Това се случва. Е, значи... Да, браво. Така че, това са, предполагам, моята история не е по-различна от историята на повече от моята генерация. Хора, които са тръгнали по същия път, но поради течение на различни обстоятелства, живота може да бъде много, много суров на моменти. Нали? Да. Битовизми, семейни драми, неправилни избори и така нататък. Или пък чисто и просто липса на амбиция, може би. Е, това е феноменалното, човек. Амбицията. Защото някои хора, амбициите им са, да кажем, Манчестър Юнайтед, но някак си се задоволяват, като влезнат в мъжете на някого. Просто изведнъж там умира. Да, но тук трябва да си внимателен, защото на моменти баланса е много деликатен и да направиш правилния вариант, в който да процедираш. Защото, ако, примерно, влизаш в мъжете на ЦСКА, на Левски, на Локото, на който да е отбор, т.е. ти си младо момче, ти стигаш до този връх, който си е връх за тебе. И ако не си внимателен, този връх може да те заслепи и все едно ти казва, ето стигна върха,
Това е. До тук съм бити. До тук си, да. Точно да. Тоест ти дори не го усещаш, но, но под някаква форма си казваш, е, мъжки отбор, успях. Достатъчно. И лека по лека се задоволяваш с този избор. Докато в един момент, ако можеш, се събуждаш или преживяваш катарзис пак, някакъв проблем, нещо се случва, в което просто решаваш, че чакай, може би има нещо повече от мъжки отбор на Ботев или на ЦСКА. Може би света е малко по-голям. Има такива знаци, аз много вярвам в такива неща в живота, които знаците те водят, само трябва ги четеш. И затова, може би тогава, когато се случваха на мен такива проблеми с ЦСКА, защото аз като стигнах в мъжки отбор на ЦСКА, да. Ето, пак аз също си казах, прояви ми се вазата в нас, като отидох в първи отбор и сказах, ето сега е момента, но и ще дигам купи ЦСКА. Тоест, в един момент, дори на мен леко ми се затъпи чувството, че трябва да излезна извън България, Алан Ширър и така нататък. Точно за това говоря. Да, и бам, и почваш да играеш в футбол, чувстваш се интегриран в футбола, медиите ти обръщат внимание. Ти си кажеш, вау, това е живота. Достатъчно ти? Достатъчно. Да. Това е живота тук, жигулата е с мене. Аз съм си взел жигулата от Благоевград. Нали? Да. Жигулата да. Е с мене, хода си в нас. Връщам се от София, отивам в Благоевград, всички ме познават. Нали? Прав съм. Да. Шампион съм. И направо супер, какво повече мога да искам. Тоест, това ти замъглява под някаква форма и ти притъпява чувството, че мога да постигнеш още повече. Чувството за глад. Абсолютно. Абсолютно. Е, това как го прескачаш? Когато преживяваш този катарзис, за който аз казвам, и аз така съм си го формулирал, при мен беше злополучни матч с Левски, не можах да вкарам гол, всички се товариха върху мене, още 2-3 мача, в които не играх както трябва, аз съм на 19 години. Малък. Нали? Дет се вика, те първо започвам да хода. Обаче, както и да е други времена, и тогава преживявайки го това нещо, в един момент то отключва това, което си искал преди още, преди време си представил и си мечтал да покориш всичко и си кажеш, ама чакай, ако тук явно наистина, може би пък минахме от тук, не ме оценяват. Пак не ме оценяват. Връщаш се в другите времена, в Пирин едно време. Националния, с Пирин, да. Да. И почва пак та амбиция си кажеш, мамицата ви. Мамицата ви, да. И казваш, ето, хубаво, отивам на друго място. Ще покажа, че не са ме оценили правилно. В последствие. И те... Тук, сега не знам как ще прозвучи, но те нещата имат си собствения начин да се подреждат в някакъв момент. Когато имаш тази амбиция и при мен лично, случвайки се тези неща, аз почвайки да си ги мисля, започват другите да се нареждат. Нали, гледали съм в националния отбор, скаути, които са ми харесали, идват в последствие след това и казват, искаме да те вземеме. И ти вече лека по лека усещаш, че е правилният момент да прескочиш и да отидеш навън. Дори аз се страхувах, разбира се. Нормално, ти си много малък тогава. Но където и да отида, съм изпитвал не страх, освен в ЦСКА, като излях в чужбина, но в другите отбори, които съм отивал, винаги съм изпитвал напрежение един вид. Така подценявал съм се, ако щеш. Което винаги е било някакъв проблем и винаги ме е дразнало в мене. Но лека по лека успях да го преодоля вече в последствие с годините. Но при ЦСКА, преживявайки този катарзис, това беше момент, в който се събудих и казах, чакай, нали, върни се, какво си мислиш едно време. Алан Ширър, нали, почваше като филм да ти минава презенцата. Да. И така стигна до моето излизане вече в чужбина. И там лека по лека вече да се науча да бъда мъж и всички дете истории. Чакай! Да. Аз Берба леко шеговито ще го кажа, ма ще го кажа. Yeah. В ЦСКА, като са на времето, са не знам дали има, на времето имаше един апартамент, който даваха на всички, ги даваха. Да. Ще го кажа шеговито, ти вече знаеш какво ще кажеш. Имаше апартаменти, които даваха на футболистите, които идват от провинцията или от чужбина да играят в ЦСКА. И то апартамент се казваше апартамента на линията, на... Така ли беше? На релсите. На релсите, да, точно така. Шегуваха се, че който живее в този апартамент на релсите, задължително след това заминава за чужбина. Да играе някъде. Получават му се нещата. Разбрах, че ти си бил в този апартамент. Апартамент на... А има доказателство, преди това е бил Стилян Мартин. Апартамента на релсите беше в Исток. Той сигурно още си го има. Сигурно още го там, има, да. Там, който е ходил в Исток, сигурно ще обърне внимание, че има ни релси минават през Исток. И този апартамент беше зад релсите. И така го кръстихме апартамента зад релсите. А той беше квартира. Та от оборотните квартири на ЦСКА, да. Квартира, която имаше хол, една спалня от една страна, спалня от друга страна,
Даже кухня не си спомням дали имаше. Но беше апартамент, в който първо беше Марто, Стилян, Чумаков, още някой имаше и аз отидох последен. Обаче отивах последен, имам предвид, че Марто беше заминал, но Стилян беше още там, Чумаков беше там. Не, и Марто дори се появяваше от време на време. Тоест, в един момент всички бяхме там и аз бях най-малкия. Стигаме и ти, Марто, Чумаков и Стели заедно. Да, и аз бях там. И на моменти, нали, всички живеехме в този апартамент. Обаче, нали, представя си за 4 човека или 5 на моменти имаше 2 спални. Да. Къде фанеш, там спиш? На дивана, по спалните, събуждаш се, прегърнали сте се и... Нали, така. Да, да, да. Така е, така се спеше. И това заздравява приятелските отношения, абсолютно. И ако си късметлия, ги запазваш до ден днешен, деца вика. Защото не е винаги... Чудно, чудно, да. Точно така. Но късметлия, да. Така че историите ни започнаха още от тогава и въпреки, че аз бях още млад редник, ме приеха в отбора. Приехаме в отбора и квартирата деляхме и наистина се шегувахме, че въпреки, че тя шегата беше истина, де. Всички, така които бяхме там, така стана. Всички след това заминахме на някъде и всеки успя по неговия си начин, но много, много чудни истории имаме в тази квартира сега. Знаеш ли, какво си сещам да те питам? Тогава имало ли предложение за лоши избори? Както каза, като на 13 години. Аре, ходим на дискотека, аре, пушим по една цигара. О, абсолютно. Вие като сте били тие, че... Значи, че... само да ти кажа. Целия съм слух. Сега Марто, Стилян, там Чумака. Ама какво ще кажа за кога? Абе, аре, какво ти бъде? Те са минали 200 години от тогава. Да, да, ние без това си говорили. Те ще излизаха по дискотеки. Май ме това. Виж какво? Те си излизаха по дискотеки, мани. Аз така ли е, че искам да ги викна? Дай сега материал да ги питам дали е верно. Излизаха си по дискотеки, искаха ме подхлъзнат и мене, обаче моето мислене от Благоевград си го бях сделал с мене. Да, викаш, нали? Ходете, да. Ходете си, аз дали заради факта, че, нали, тази притеснителност моята или защото си гонех някаква цел, да. Не ходех толкова. Въпреки, че и Марто, и той не ходеше толкова сега, като се сета. Защото Марто беше войник, той беше много голям професионалист. Бай, Марто е ходил във Враца обуркания, едва ли му са ходи... Вече ти ще кажеш, във Враца мога да компенсира във Враца, да. Но не ходехме, един път си позволих да отида. И тогава, по незнайно каква работа, баща ми беше дошъл в квартирата. В квартирата и спеше там. На дивана некъде, къде го бяхме сложили. Защото има много място. Да, и бяхме излезнали всичките заедно, обаче аз си тръгнах по-рано от дискотеката, сигурно към 2 часа. Да. И се прибирам, а ние след 2 дни имаме матч. И се прибирам и отварям вратата и бащата среди срещу мене. Погледа. Това е бил погледа за одобрение, ти не си разбрал. Аз не мога да пресъздам погледа. И си викам, и сега си имам. Леле, лайко. Направо влизам и ко сега? Ще ставаш футболист или танцор, или какво ще ставаш? Много добър въпрос. Ама да, това е добър въпрос. Танцор или футболист? И размяната на изречения беше сигурно в рамките на 4-5 секунди. Ау. Нали, нещо от сорта, аз май нищо не казах, а може съм си казал на къв. Нали, защото тогава, като играх в ЦСКА, вече в един момент имаш период, в който си кажеш, абе, аз знам всичко, бе. Ти си голям философ на 19 години. Да, на 19 знаеш всичко, кой ще ми кажеш ти, бе? Никой не мога ти кажа нищо. И сигурно е минало през закъва, точно в този момент, че, абе, стига, бе, бе. В едно време ми казваш, не ми казваш вече. Да. Обаче, после път си отидох да си легна и, нали, след дискотека главата ти гърми и още имаш музика в ушите и си викам, мамко, значи, сигурно прав. Сигурно е прав, бе. Сигурно е прав. И мислиш. Също си мислиш, абе, са, разочаровах ли го? Ей, това е другото, точно така. Да. Разочаровах ли го? И е такива някакви въпроси и заспиваш в един момент. Да. Но най-добрата реакция, и да. Това го помна до днешен, матча след 2 дни, бам, 2 гола. Айде, веднага върна. Да. Айде, так. И си викам, е такива моменти, в които, може би, отгоре слизаш долу, осъзнаваш се, ако можеш, събуждаш се и да. Пак се дигаш горе. Ема с правилна настройка, защото... Точно така. Да. И ето, може би в правилния момент
Баща ми е бил там. Да. Правилният момент просто е бил там, за да ме погледне и да ми каже две думи и аз да се замисля. И си кажа мамицата, значи сигурно правилно. И да продължа да се движа по другата траектория. Мали, какво ли си е казал човека? Дойдех един път да спа тук, тия само и заминаха на дискотека. Тия сигурно ходят постоянно. Абсолютно. Ама виж, нормално е да го е минало през главата, че ние сме момчета. Хормоните да тресат, искаш да ходиш, да сваляш гаджета, да купонясваш под някаква форма. Обаче, нали, винаги да целта да ти е пред погледа. Нали, нормално, всеки излиза и иска да купонясва, като си младо момче, нормално. Обаче, да не изпускаш целта от поглед. Да не изпускаш целта от поглед. И това винаги ме е водило през живота. Впоследствие си имал и други такива епизоди, разбира се. И в Германия, и след това впоследствие, като растеш, моменти на главозамайване, излизаш, правиш каквото правиш и така нататък. Обаче при мен целта винаги е била там.